С NVIDIA работата с изкуствен интелект е лесна. Ето и няколко примера, с които искаме да ви запознаем. Искате да станете професионалисти в видеомонтажа с Adobe Premiere Pro? Активирайте настройките на вашата видеокарта. Имате нужда от повече кадри и по-малко затруднения? Generative Extend ще ви помогне, като изкуствено удължи продължителността на видеото ви с помощта на AI. Изберете инструмента и удължете вашето видео. След зареждане, вижте новогенерираните кадри. Вече можете лесно да преоразмерявате вашите проекти. Селектирайте проекта си, натиснете десен бутон и селектирайте Auto Reframe Sequence. Изберете желания размер и се насладете на преформатираният проект. Искате ли да режете и обединявате различни части на проекта си, без да нарушавате плавността на видеото? Morph Cut е правилният инструмент за вас. Изрежете и изтрийте нежеланата част от видеото и свържете двата сегмента, след това кликнете на Effects, Video Transitions, Dissolve и плъзнете Morph Cut между двете части. Сега те ще бъдат изкуствено свързани, а вашите зрители дори няма да забележат. NVIDIA GeForce RTX. Увеличете продуктивността си с изкуствен интелект.